Здравейте! Аз съм доктор Татяна Матева от град Русе и тази вечер с вас ще си поговорим за някои спешни състояния, възникващи в детската възраст. Моята задача няма да е да ви разказвам страховити неща, а да ви помогна да сте по-спокойни и по-уверени в реакциите си, когато се случи подобен проблем. При отглеждането на бебетата и малките деца възникват множество ситуации, които изискват бърза реакция и хладнокръвие. Родителите винаги желаят най-доброто за детето си, но в рисковите моменти реакцията им трябва да е продиктувана от преценката на риска и запазване на самообладание. Тази вечер ще разгледам накратко проблеми като дете с температура, преохлаждане и топлинен удар, лека и тежка травма, ухапване от насекоми, други животни, проблеми с носа и очите, щупвания, ортопедични проблеми, леки изгаряния, отравяния, някои респираторни болки, проблеми и остра коремна болка. Посочените теми аз ще разгледам в контекста на това какво може да направите вие до прегледа от лекар, на какво да обърнете внимание в състоянието на детето си, за да може да бъдете максимално полезни при по-нататъчното диагностициране и лечение на вашето дете. Много от темите са разгледани подробно от моите колеги в онлайн училището на Дечко ПГ. Аз ще се постарая съвсем синтезирано и накратко да ви припомня някои неща и да ви дам кратки насоки за поведение. Първо ще започна с фебрилното дете. Повишена е телесната температура над 37 градуса при аксиларно измерване и над 37,8 при ректално или букално измерване. Повишената температура често е първи, а понякога дори единствен симптом на много заболявания, симптом, който безпокои детето, тревожи родителите и ги кара да търсят лекарска помощ. Бих искала да подчертая, че повишената температура, с изключение на случаите на топлина и слънчев удар, когато е болест, във всички останали случаи тя е само симптом на болест. Какво е значението на повишената телесна температура? Тя е един приспособителен механизъм за преживяване на топлокръвните организми при неблагоприятни условия и най-вече при заболяване. Тъй като повишената телесна температура потиска развитието на някои микроорганизми, стимулира имунния отговор, освен всичко друго фибрилитетът осигурява физически покой за болното дете. Това, на което вие трябва да обърнете внимание, са няколко неща. Именно, кога се е повишила температурата, с какво време траене поддържа висока температура, какво е поведението на детето по време на фибрилитета, дали е отпаднало, сънливо, дали е възбудено, плаче ли, какво е състоянието на апетита, има ли жажда, има ли кожни обриви, някакви проблеми при уриниране, главоболие, болки при движение на ставите, някакви други локални субективни оплаквания, болки в гърлото, в ушите, в корема. Вашата наблюдателност ще е от особена помощ на лекаря при диагностицирането на причината за фибрилитета. Най-ефикасно лечение на повишената температура е лечението, чрез което се отстранява причината, когато това, разбира се, е възможно. Обезпокояващата детето висока температура трябва да се лекува с симптоматични средства, медикаменти и физикални методи. Основен антипиретик у нас е парацетамол, например панадол, разпределен в 4 до 5 приема за денонощие. От физикалните методи това са осигуряване на физически покой, влажните обтривания, осигуряване на много повече течности от обичайния прием на детето. Не насилвайте детето да се храни. Бих искала и аз, както всички мои колеги, да обърна внимание на факта, че антибиотикът не е температура понижаващо средство. Такова средство са антипиретиците. Моля ви, не давайте антибиотици без нужда. Търсете спешно лекарска помощ за фебрилно дете, което е унесено, неконтактно, бледо или има пурпурен обрив по тялото. Тези допълнителни симптоми към фибрилитета са много важни насочващи за една по-нататъчна диагноза, тъй като са признаци на сериозни, животозастрашаващи понякога състояния. Топлинният удар. Топлинният удар настъпва понякога при кърмачета, които са убити прекалено топло по време на фибрилно състояние. Тогава това може да се случи и при деца, оставени сами в затворена кола, огрявана директно слънцето, при много дълъг престой на открито в горещо време. Кърмачето трябва да бъде охладено в кратък срок. Това се постига бързо чрез намокване на кожата, влажни обтривания, поставяне на парацетамол ректално или през устата в зависимост от тежестта на състоянието. Какво може да направите вие като първа помощ? Поставете детето на хладно и сенчесто място. Разкопчете дрехите, поразсъблечете. Нека детето да легне с повдигната глава и горна част на тялото, когато е в съзнание. Когато детето е в безсъзнание, да се постави в стабилно, странично положение. Напръскайте детето със студена вода. Дайте да приема течности, ако е в съзнание. Незабавно се обадете на спешна медицинска помощ. Проверявайте непрекъснато дишането и кръвопръщението, т.е. има ли пулс през една минута. Обратното състояние – хипотермията, т.е. преохлаждане. При деца хипотермия настъпва рядко,
Имам предвид дълбока хипотермия, когато се охлажда цялото тяло, с изключение на случаите на удавяне. Повърхност на хипотермия, температура над 32 градуса, но под 35,8 се наблюдава при малки бебета, често във връзка с инфекция. Тя може да настъпи и при деца, които са обездвижени по различни причини. Във всички случаи на повърхност на хипотермия, т.е. при охлаждане, детето трябва да бъде затоплено чрез обиване в топли завивки в затоплено помещение. Какво може да направите? Първо събудете детето и го дръжте будно. Давайте топли напитки, проверявайте дишането и кръвообращението. Обадете се на спешна медицинска помощ. Важно, запомнете, затоплянето трябва да става постепенно при стайна температура. Не да тикнете детето в силно затоплена стая, тъй като това ще доведе до обратни процеси, които настъпват в организма, вместо да помогнем. Следваща причина, която води до спешно състояние при децата, това са злополуките. Около 55% от злополуките се дължат на пътно-транспортни произшествия. 29% са злополуките в дома. И останалия процент са злополуки в самото ежедневие. Много от тези случаи могат да бъдат потенциално избегнати чрез предотвратяване на инцидентите. Децата трябва да бъдат добре наблюдавани и опасните ситуации да се избягват. Дизайнът на градската среда, превозните средства трябва да бъде съобразен с изискванията за безопасност. Възможно да се поставя на вратите и прозорците обезопасено стъкло. Лекарствата и домашните химически препарати да се съхраняват на недостъпни за децата места. При тежка злополука незабавно потърсете спешна медицинска помощ. Не предприемайте мерки по преместване на детето, особено ако има съмнение за травма на прешлени. Ако детето е голямо, накарайте го да говори. Ако то произнася думи, това означава, че дихателните пътища са проходими, че оксигенацията на кръвта, т.е. доставката на кислород в кръвта е достатъчна и мозъкът работи. В това отношение плачът на бебето винаги е добър признак. Не пренебрегвайте коремната травма. Често пъти са необходими повторни прегледи, тъй като нараняванията на коремните органи често се откриват трудно и в около 25 дори до 50% от случаите първоначално липсват клинични прояви. Моя съвет е допълнително: не хранете дете с коремна травма до преглед от лекар. Нараняването е една от най-честите причини на пребиваването на деца в спешните кабинети. Вече говорим за по-леките злополуки. Даденото лечение зависи от вида на раната. Охлузванията са рани, които са премахнали повърхността на кожата, но не са проникнали в дълбоките тъкани. Разкъсванията са рани, които са пребинали в дълбоките тъкани. Те изискват задължително обработване от лекар, специалист, хирург или ортопед. Често срещани са прободните рани. Една, макар и трудно да се представи човек, че сравнително често се среща, но наистина една сравнително често срещана прободна рана, това е пробива на небцето. Децата могат да паднат, докато смучат остър предмет, например молив, което сравнително често се случва. В такъв случай предметът може да проникне през твърдото небце и да причини сериозно увреждане. Всички проникващи в горната стена на устната кухина рани трябва да бъдат обработени от съответния хирургичен екип. Други рани са раните от обождане. При децата тези рани изобщо не са редки. Босички децата ходят, те ще могат да стъпят на остър предмет и обувката може да бъде пробита от пирон. Като първа стъпка почетете раната с Риванол, поставете покриваща превръзка, потърсете лекар за преценка по-нататъчно поведение. Консултирайте се с личния лекар на детето за необходимостта от поставяне на инжекция против тетаност, в зависимост от това, кога е била последната имунизация на вашето дете. Важно е да спазвате инструкциите за превръзки на раната, наблюдавайте се инфекция. Друг тип рани, това са раните от охапвания. Охапвания от куче, например. Охапванията от куче варират по сериозност от незначителни до живото застрашаващи. Има висок риск от инфекция на раната, заразяване с тетанус или бяс. Първа помощ, която вие трябва да може да окажете на вашето дете, това е първо незабавно да почистите раната с топла вода и сапун. Поставете стерилна покриваща превръзка и отведете пострадалото в най-близкото лечебно заведение. Ако е възможно, животното причинило раната трябва да бъде наблюдавано. Охапванията от котка обикновено причиняват по-малко тъканни увреждания, отколкото охапванията от куче, но те пък дават прободни рани, които често са инфектирани с антибиотик, с анаероби. Профилактично при такива охапвания се дава антибиотик и е необходим повторен преглед. Едно често срещано охапване в детска възраст, това е охапването от друго дете. Човешката уста е масивно колонизирана с бактерии, така че охапванията от човек трябва да се лекуват подобно на охапвания от куче. Имайте предвид, че те дори по-често се инфектират. Раната трябва да се почисти основно, за да се намали количеството на замърсяването. При всички видове охапвания е важно доброто почистване на раната, измиване на течаща вода, поставяне на превръзка и последваща хирургична обработка.
Антибиотичната профилактика се назначава от лекар. Не забравяйте да се консултирате с лекар за противотетанична профилактика при ухапване. Противобясна ваксина се поставя само след консултация с лекар. Ваксината се отпуска безплатно от регионалните здравни инспекции. Ожилванията от насекоми, също вид наранявания, ожилванията от пчели, уси и стършели могат да предизвикат токсични и алергични реакции, като силата им е различно изразена при отделните хора. Особено опасни са ожилванията в областта на лицето, главата и шията. При ожилване има силна болка, подуване и зачервяване. При локализирана реакция с болка уместно се даде аналгетик, например панадол, да се приложи локално и през устата противоалергично средство. Има опасност от шок при алергична реакция. Така че, внимавайте, не неглижирайте раните от ожилване от насекоми. Първа помощ, която може да окажете. По възможност, жилото трябва да бъде отстранено с помощта на пинцета. Поставете студен компрес на мястото на ухапването. При ожилване в устата и гърлото, ако пострадали в съзнание, накарайте го да смуча купчета лед и направете студен компрес около врата. Обадете се незабавно на спешна медицинска помощ. Ухапванията от кърлежи, макар и не толкова спешен проблем, също са бит проблем, който кара често пациенти да се обръщат към спешните отделения. Кърлежите пренасят различни инфекциозни болести. Така че първата помощ, която вие може да окажете, това е отстраняването на кърлежа, проникнал в кожата. Това става чрез намазването му с спирт, йод, бензин или мазнина. Кърлежът се захваща с пинцета и се отстранява, като леко се завърта в посока обратно на часовник от стрелка и навън. Задължително ползвате ръкавици за еднократна употреба. След това е редно, в кратки срокове, да бъде прегледано от наблюдаващия лекар с оглед на необходимостта от назначаване на антибиотична профилактика, противотетанична профилактика и следващи мерки. Поредният травматизъм, който бих искала да засегна, това са нараняванията на главата. Всяко активно дете от време на време си удря главата в нещо. Особено прохождащо дете често удря главата. Обикновено това се оправя с няколко, така да се каже, лековити целувчици, но със силния удар е нужно нещо повече. Обадете се на лекар или повикайте линейка, ако след нараняване на главата детето покаже някои от следващите признаци. Загуба на съзнание. Кратката сънливост, не повече от 2-3 часа, имайте предвид, е напълно нормална и не е повод за притеснение. Главоболие, упорстващо в продължение на повече от час. Малкото дете не може да каже, че боли главата, но то може само да плаче и да се държи за главичката. Главоболие, което като че ли се усилва с минаване на времето, пречи на нормалната дейност или на съня, или не се облегчава от парацетамол, например даден панадол. След травма, обезпокоителен признак е трудното събуждане. Проверявайте на всеки 1-2 часа по време на дневния сън и на всеки 2-3 часа през нощта, през първия ден след нараняването вашето дете, за да се уверите, че то реагира, че може да бъде събудено. Проблемни алармиращи са повече от 2 епизода с повръщане. Алармиращо е процеждане на кръв или водниста течност около от ушите или носа. Поява на черни сини участъци около очите или зад ушите. Влъбнатина или назъбване на черепа. Обърнете внимание и проследявайте походката на вашето дете. Трудното ходене, непохватността или неспособността за движение на ходещо дете вече. Неспособност за движение на ръка, крак или друга част от тялото би трябвало да ви алармира и вие да потърсите спешна лекарска помощ. Необичайен начин, ненормален начин на говорене или поведение, завалена реч, изключителна раздразнителност също са алармиращи симптоми, на които следва да обърнете внимание. Имайте предвид, че нараняванията на главата обикновено са по-сериозни, ако детето падне на твърда повърхност от височина, равна или по-голяма на собствената му височина, или бъде ударено с тежък предмет. Другото, което би следвало да запомните, е, че ударите в страни на главата могат да причинят повече проблеми от ударите, нанесени отзад или отпред на главата. Проблеми с носа, които биха възникнали, които биха ви накарали да потърсите спешна помощ от медицински екип. Първо, травма на носа. Носът обикновено се уврежда при падане по лице или от директен удар. Детето може да получи кървене от носа. Костната част обикновено е подута или болезнена. Това, което вие може да направите, докато стигнете до лекаря, да поставите студен компрес на носа. След това потърсете помощ в дежурен кабинет. Повечето травми не изискват рентгенова снимка. При деца под 5 годишна възраст костите на носа не са главно хрущални и те не се виждат на рентгенографията. Кръвотечение от носа. Децата доста често имат малки кръвотечения от носа.
Причината най-често може да бъде травма, алергия, инфекция или чуждо тяло. Кървенето обикновено венозно е, където няма нарушение в кръвосъсирването. Тогава прости мерки като натиск би трябвало да го спрат. Нека детето да държи меката част на носа между пръстите си за 15 минути. То трябва да диша през устата и да държи главата си напред. Понякога кървенето е по-продължително и е необходимо допълнително лечение. Тогава задължително се обърнете към спешен кабинет или ушинос и гърло специалист. Макар и в редки случаи може да е необходимо детето да бъде прието за наблюдение и уточняване. Чужди тела в носа. Чуждите тела в носа са по-спешен проблем, тъй като те могат да бъдат аспирирани. Ако детето е достатъчно голямо, може да издуха носа си през незасегнатата ноздра. Вие самите не правете опити да изварите чуждото тяло сами с кука или с някакви други подръчни средства. Консултирайте се с ушинос и гърло специалист. Не давайте на децата да играят с много дреб, особено деца в малката възраст, 1 до 3 години. Не давайте да играят с дребни предмети, тъй като децата имат желанието да натикат всички тези предмети къде ли не. Най-често това е носа, наистина. Проблеми с очите. Най-честите проблеми при очите това са инфекциите. Инфекциите на окото са чести и могат да се получат във всяка една възраст. Ечемик, едната инфекция, локализирана инфекция на фоликула на мигла. Обикновено стафилококова има малко дискретно подуване с зачервяване на ръба на единия клепач. Блефарита е по-генерализирано подуване на двата клепача. То често е алергично по произход. Това, което може да направите в домашни условия в началния стадий, е измиване и компреси с отвара от лайк. В кратки срокове се обърнете към вашия общо практикуващ лекар или офталмолог. Чужди тела в окото. Детето казва, че чувства нещо в окото си. Това може да бъде много болезнено и то да няма желание да отвори окото за преглед. Наранявания на окото. Повечето наранявания на окото са потенциално сериозни, особено ако е имало риск за проникващо нараняване. Трябва да се насочите към офталмолог. И в двата случая, на чуждо тяло, на нараняване на окото, поведението е едно и също. Първо, не натискайте нараненото око, не го докосвайте с пръст. Не му слагайте никакво лекарство без лекарски съвет. Не позволявайте на детето да го търка. Ако предметът е все още в окото, не се опитвайте да го вадите. Ако не, покрийте окото с марля или с чиста кърпа без да натискате. Потърсете незабавно спешна медицинска помощ. Друг тип проблеми, които карат родителите да се обърнат към спешните кабинети, това са фрактури и ортопедични проблеми. В тази част аз ще бъда съвсем кратка. Бих искала да припомня само, че фрактурите при децата са различни от тези при възрастните, тъй като растящите кости се различават от зрелия скелет. Костите на децата са по-пластични от тези на възрастните, което води често до щупване тип зелена пръчка, т.е. непълна фрактура на коста с минимални симптоми. Този тип щупване обикновено заздравяват много добре, но обездвижване в гипс е необходимо да се облегчи болката. Лигаментите на детето са относително по-здрави, но по-халтави, така че навяхванията са по-необичайни. Каква първа помощ може да окажете вие при съмнение за щупване на рамото и ръката, например? Не движете засегнатата ръка. При открито щупване, което виждате, поставете просто стерилна превръзка, разхлабете стегнатите дрехи и отстранете ръчен часовник, ако детето има било играчка часовник или е малко по-голямо и носи часовник. Обездвижете щупената ръка с помощни средства, с триъгълни кърпи, фиксирайте и се убедете на спешна медицинска помощ или потърсете дежурен ортопедичен кабинет. При щупване на крака, съмнение за щупване на крака, не движете излишно наранения крак, разхлабете дрехите, развържете връзки на обувките, но не събувайте обувките. Всяко излишно движение на наранения крак може да влоши състоянието. Обездвижете крака, като може да използвате здравия крак, за да фиксирате болния към здравия крак. Между тях поставете подложка. Отново потърсете спешна медицинска помощ. Друга голяма група проблеми, които карат родителите да потърсят спешни кабинет, това са изгаранията. Счита се, че всички деца, чието изгорена или попарена площ е равна или по-голяма от 10% от телесната им повърхност, имат тежко изгаряне, независимо от степента и дълбочината на изгарянето. Незабавно трябва да бъде изискана консултация със специалист. Изгарянията, които обхващат под 5% от телесната повърхност на детето и не са с пълно увреждане на дебелината на кожата, обикновено могат да се лекуват амбулаторно. Такива са повечето от децата, посещаващи спешните центрове. За някои от децата с изгаряне между 5 и 10% е полезно да останат през нощта за наблюдение в отделение и нова преценка. Но други могат да бъдат лекувани амбулаторно.
Когато детето е с лека термична травма, първото, което трябва да се му предвид, е обезболяването. Обикновено студени компреси и аналгетици през устата, например Панадол, са напълно достатъчни. Какво да направите при изгаряне? Първо, най-важното при подобен инцидент е изгореното място да се охлади веднага под течаща студена или много хладка вода за 10 минути. По този начин се спират химически процеси в кожата, причинени от изгарянето, които го стълбочават. Първо охладете, а след това тичате в болницата. Охлаждането винаги е много важно. Не мажете с нищо, не пукайте мехурите, не отстранявайте спечената кожа. Ако детето се е заляло с вряла течност, вряла вода през дрехите, опитайте се да махнете нежно дрехите върху изгореното място, защото те задържат топлината. Ако трябва, ги срежете. Преслед освалите дрехите и охладите детето, увийте го в чист чаршаф и така го отведете в бърза помощ. От особена важност за правилното и безпроблемно за раздравяване на раните от изгаряне е правилното му третиране. Превръзката трябва да се пази суха и чиста. Когато раната е прясна, превръзката често се просмуква с ексудат и ако това бинтът се намокра, детето трябва да бъде върнато в лекарския кабинет за смяна на външната превръзка. Наблюдавайте детето, ако то се почувства неразположено или повиши температура, или има безпокойство за раната, отново се върнете в дежурния кабинет. Задължително детето да бъде прегледано 1-2 дни след инцидента, за да се прецени отново степента на изгаряне. Не се препоръчват много чести превръзки, тъй като свалянето на превръзката е болезнено и има повишен риск от внасяне на инфекция. Друг проблем, който често се среща в спешните кабинети, изисква спешна намеса при малки деца, това са отравенията. Отравите са вещества от околната среда, които попаднали в малко количество в организма, причиняват болестни изменения и, за съжаление, могат да доведат и до смърт. Отровите са твърди, течни и газообразни вещества. Те могат да попаднат в организма основно през хълосмолателната система при поглъщане през устата, през дихателната система при вдишване на токсични газове, през кожата при контакт с токсични вещества, а също може да има и отхапване от змия, насекомо. Много деца поглъщат нетоксични вещества. В тези случаи не е необходима нито стомашна промивка, нито приемане в болница. Най-честата форма на отравяне е случайното отравяне и обикновено се случва в възрастовия период 1 до 3 години. Токсичните вещества най-често са лекарства, следвани от домакински препарати и в редки случаи погълнати растения. Случайното отравяне обикновено се получава, когато детето остане без наблюдение. Друг инцидент с отравяне със съзнателно превишена доза. Говорим тогава за самоубийство или парасуицидни прояви, но това се случва в много по-късната възраст. Интерес на истината, много продукти за бита, повечето козметични средства, бои, мастила, някои лекарства, например повечето антибиотици, витамини и контрацептивни таблетки, които детето има риск да погълне, не са токсични и не изискват евакуиране на съдържимото на стомаха или наблюдение на пациента. При отравяне с продукти за бита, които включват избелващи препарати, детергенти, дезинфектанти, имайте предвид следното. Повечето деца гълтат много малко количество от продукта поради неприятния му вкус, често разливат доста, така създават една паническа обстановка. Следователно, заболеваемостта е ниска. В повечето случаи не трябва да се дават еметици, лекарства, провокиращи повръщане, тъй като това повръщане може да причини повторно химическо изгаряне на чувствителната лигавица на хронопровода от обратното връщане от повърнатите материи. Много деца все пак изискват 12 до 24 часово наблюдение, така че не се колебайте, ако се чудите дали да останете в болница. Как се елиминира отровата? Принципно установената практика при деца е да се предизвика повръщане, ако се подозира, че детето е взело вещество с потенциален токсичен ефект през предходните 4 часа. Ако вие се съмнявате, че вашето дете имате съмнение за отравяне, би следвало да постъпите последния начин. Първо, не изпадете в паника, запазете спокойствие, не забравяйте, че децата в повече случаи не гълтат опасно за живота количество отрова. На детето може да се даде да изпие най-малко една чаша течност, чай, сок, вода, като изключение правят случаите на отравяне с пенливи вещества, например с прах за пране. Веднага да се извика лекар, спешна помощ или да се отнесе детето до най-близкия медицински кабинет. Редно е да потърсят близките, които са в дома, да потърсят остатъци от медикаментите или отровата, които се предполага, че са погълнати, или техни опаковки за идентификация. Малко страшни неща наистина. Страшно звучащи за родителите неща разгледах до момента, но мисля, че е важно да знаете и да имате винаги едно на ум какво може да се случи в тази ранна детска възраст,
когато детето не може да даде много информация, вашата наблюдателност, вашата активност и вашето спокойствие са от съществено значение за качественото справяне с ситуацията. Друга голяма група проблеми, които карат родителите да се обръщат към спешните кабинети, това са респираторните проблеми. Тази тема е многократно разглеждана при различни уроци в онлайн училището на Дечко.бг. Аз само ще припомня накратко кои са спешните състояния при респираторни инфекции и към кои оплаквания от страна на детето трябва да сте особено внимателни. Респираторното заболяване е най-честата причина за заболяване при децата. Повечето инфекции, около 80% се ограничат в областта на горни дихателни пътища. Около 20% засягат долните дихателни пътища, като вторите са потенциално по-опасни. Алармиращи признаци, изискващи спешно лечение, са безпокойство, възбуда, сънливост или отпуснатост при наличие на дихателно заболяване. Хремата е проблем при бебетата, защото затруднява храненето и уводняването. Сравнително рядко, хремата може да е първи признак на острия ларинготрахеобронхит, на бронхолита и дори пневмония при кърмачета. Бих посъветвала родителите на бебета с хрема да са наблюдателни относно появата на допълнителни симптоми. Лаяща кашлица, шумно или затруднено дишане и тогава вече да потърсят своевременно лекарска помощ. Не реагирайте на всяка хрема с паника, с спешно посещение в лекарски кабинет или в спешен център. Изчакайте, може да дадете локално детето да сложите множеството морски води, които се предлагат на пазара, или физиологичен разтвор. Дори може да капнете малко лайка в нослето. Бъдете малко по-спокойни. Хрема може да има дори при начално пробиване на зъбки при бебета. Но наблюдавайте за появата на допълнителни симптоми. Инфекции на средното ухо. При големите деца тази инфекция се проявява с типични симптоми. Болка в ухото. При по-малките деца проявите са неспецифични. Повръщане, фибрилитет, раздразнителност, понякога посягане и дърпане на болното ухо, което е добра информация, но в повече случаи проявите са наистина неспецифични. Всички случаи на среден отит се лекуват с антибиотици, като допълнение към основната терапия през първите 48 часа е редно да се включат аналгетици и антипиретици, например панадол. Възпалението на гърлото може да се прояви с специфични оплаквания при по-големите деца или да се открие при преглед по повод фибрилитет и отказ от храна при по-малките деца. Не съществува лесен начин за дифференциране на вирусен от бактериален причинител на инфекцията. Затова не предприемайте самолечение с антибиотици. Оставете това решение на лекарят, наблюдаващ детето. Не забравяйте през първите 48 часа при нужда да се дават отново аналгетици и антипиретици, като парацетамол, например, панадол. Острият ларинготрахеобронхит е най-често разпространен вариант на груп. Заболяването започва обикновено с хрема, последвано от доста остра проява на стридор, именно изразен шум при вдишване и лаяща кашлица. Като появата на тези симптоми е предимно нощен. Обикновено детето няма температура. Какво да направите вие? Първо, успокойте детето. Заведете го в банята и пуснете топлата вода да увлажнява въздуха. Някои деца се успокоят при вдишване на по-охладен въздух. Може да ги заведете на открито. Потърсете неотложна помощ. Острият пеглотит при децата винаги изисква спешно лечение. Той се причинява от хемофилус инфлуенция тип Б и се проявява с бърз отток на ларинкса и обструкция на епиглотиса. Благодарение на активната вакцинация на всички бебета, родени след 2010 година, това заболяване рязко намаля. То протича с характерни признаци. Силно болезнено гърло с невъзможност за говорене и изтичане на слюнка. Бледо интоксикирано тез фибрилитет и липса на лаяща кашлица. Това състояние изисква спешна намеса от лекар. Бронхиолитът е заболяване, което засяга предимно деца под една година и протича епидемично през зимния сезон. Започва с хрема и леко повишена температура, след което се появява шумно дишане, суха кашлица, очестено дишане, ноздрено дишане, затруднено хранене. Много бебета, въпреки че с леко изразено очестено дишане, изглеждат весели и добре. Независимо от това, повечето бебета с бронхиолит трябва да се хоспитализират. Така че наблюдавайте, бъдете наблюдателни към допълнителните симптоми след хремата. Деца и младежи са лесно уязвими от внезапна непредвидима астматична атака, която често се провокира от алергени или физически усилия. Атаката обикновено лесно се ликвидира с едно-две вдишвания от джобния инхалатор, ако въпреки това не се повлияе или се влуши. Вие като родители на болното дете трябва да потърсите спешна медицинска помощ. Друг проблем, който често се среща в спешните кабинети, това е острата коремна болка. Коремната болка у деца е един от най-честите и все още най-трудни за интерпретация симптоми.
а остро възникващата коремна болка представлява сериозен диагностичен проблем и предизвиква основателна тревога у родителите. В хирургията е валидно правилото, че остра интензивна коремна болка, настъпила при предшестващо добро състояние на детето и продължаваща повече от 6 часа, обикновено изисква хирургично лечение. Коремната болка изисква своевременно обръщане на родителите към общопрактикуващия лекар на детето, евентуално с последваща консултация с педиатър и хирург. Това е единствената болка, при която основното правило е, докато тя не се уточни, да не се дават аналгетици. С това аз бих искала да завърша тази вечерната тема за спешна помощ при малки деца. Надявам се да съм ви била полезна дори и с малко, давайки ви една доза знания, които да водят до повишаване на вашето самочувствие и увереност, до повишаване на увереността, че ще се справите с подобна ситуация. Не изпадайте в паника. Вярвайте на собствените си възможности и на родителски инстинкт, който определено няма да ви подведе в такава ситуация. Аз благодаря, че тази вечер бяхте с онлайн училището на Дечко.бг. Останете и с следващите лекции от училището, представени от колегите. Желая ви приятна вечер!